Ето една писта за Благовест мълченик Яна Десвина Мирела в Лион, Франция. На моето бушче Берлин, Лион, Лион, Берлин. Всичките тия корабчета са всъщност къщичко. И си имат пощенска кутия. Адрес, пощенска кутия. Това е всъщност живство. Това кораб е спрям на движение. И превърнат в къщичка с пощенска кутия и адрес.